Често премахна злоупотребите и проблемите, през които са изправени много хора. По думите му, необходими са силни и надежни защити за клиентите. Бургас, дозе и час. Представителите се проведоха дебати по закон, който трябва да попречи на издателите на карти да налагат на ползвателите свободно формирани лихви и други измамни практики. Ето сега ни актуалната ни валутна информация. Европейската централна банка определи референтен курс на еврото от 1.3050 долара за евро. Обменен курс на БНБ за щатския долар е 1.4987 лева за 1 долар. Пълно сега към постановката по пътищата у нас в минутите на главен инспектор Касимир Костов. Добро утро! Добро утро! Искам да ви пожелая добро настроение да имате в петъчния ден, който е оптимистичен за по ведено следва се на петък, следва се понеделник. В същото време да ви помоля да се съсредоточите твърде много, когато сте разговаряли, защото по моя впечатление, след като всеки ден преглеждам подробните справки за всяка една катастрофа, която се бъде от областните дирекции на МВР, за всяка една катастрофа, стигам до заключението, че за бълните стават не всичко, не се съсредоточено. Показва, че катастрофират хора, които не биха били катастрофирани, ако по пътища, които се минава стотици пъти, ако са били нормално съангажирано внимание към шофирането. Тоест, тези се разсеят. Радоле! Куми е пропагара ладине ку Бургасо? Браво, Йо! Зи, куми е? А, Йо, вайда капо ностро, зине, Кадисперато. Адика? Адика пропагаре потерника, ну? Си Бургасо, си Добричо, си Тоци. Вай, Девиде. Хай, кай буна треба, хай! Суд Весто, ши ку суду Бугурешто ли? Дали? На заводите, изпускал това, не на заводите. А в Бугаре, до тези, да ни шофьор, така пред комисия, дали ще го...